Дори когато тялото ми викаше от болка и ужасът, минаваше всякаква разумна представа. Вътрешния ми план оставаше неизчерпаемата ми енергия и винаги гореше в мен. Това е казал Виктор Франкъл в концентрационните лагери в Германия, когато 3 години е изучавал смисъла за това да сме живи, за това да постигаме своите цели, дори пренебрегвайки физическата болка вътре в нас. Това, което си е повтарял постоянно за смисъл на живота, че има смисъл да остане, да напише своите трудове, които по-късно служат за основи не само в психологията, но също така и в невронауката. Това е дало наистина тласък той да се пребори и да остане. По-късно го потвърждава и университета в Мичиган, който прави изследвания върху 7000 човека за 10 годишен труд. Експериментът потвърждава, че тези, които намират своето защо в живота си и са стимулирани от енергията и от смисъла на това да дават много повече, отколкото получават, всъщност живеят много по-дълго, от 7 до 10 години, от онези, които го губят смисъла. Затова да продължим напред и да намерим своето защо. Можем да го направим заедно. Заповядайте на 17 и 19:30 в нашата Zoom среща. Ще се видим и ще обсъдим още много такива преживявания. Споделете и вашите коментари отдолу. Ще бъде интересно какво мислите вие. Благодаря ви и до скоро!